така, главният икономист в Института за пазарна икономика Лъчезар Богданов е на пряката ни линия. Здравейте, господин Богданов. Радвам се, че приехте поканата ни. Отдавна не сме се виждали. Здравейте. А още по-хубаво е, че имаме на какво да стъпим в този разговор, като конкретна отправна точка по отношение на яснотата и картината за това как се прави бизнес в България. Доклад на Световната банка за правене на бизнес в България ни позиционира сред водещите държави, между другото, като цяло. Три са показателите, през които предлагам да минем заедно с вас. Първият е качество на нормативната уредба, вторият – ефективност на публичните услуги и третият показател – оперативна ефективност. Не във всички сме на водещо място, да уточня. Не всичко е толкова прекрасно и розово, но сме сред водещите държави като обща оценка. Доколко така релевантен ми се струва този доклад, на база и на последните новини, че имаме един доста сериозен инвеститор, завод за автомобилни кабели в Мездра, който оттегля дейността си. Същото предстои да се случи в другия им завод в Плевен, ако не се лъжа, и се местят в Румъния, пак ако не се лъжа, да подчертая. Поправете ме, ако греша. Сега, смисъл на тези индекси и класации е да, така да се каже, притисне или мотивира политическите партии в дадена страна, управляващите, разбира се, отделни администрации, но пак казвам най-вече тези, които си имат решения, да обърнат внимание на средата за правене на бизнес по най-може би така стария познат начин, като се сравнат с всички останали. Защото ние много често чуваме, когато има някакъв дебат в България, даден на наредба, даден на изискване в закон, как, да кажем, представителите на политиците, които предлагат дадена регулация, казват, няма проблем, всичко е точно, то така да се прави, а в същото време, когато имате един сравнителен индекс, може да видите, че в 10, 20 или 30 страни се прави по различен начин, става по-бързо, по-лесно. И всъщност това е ползата от този вид сравнения. Все пак не трябва да пропускаме, че когато става въпрос за нормативната уредба и случая за правилата и разпоредбите, това са наистина по-скоро текущите задължения, които произлизат от най-различни регулации за бизнеса. И оттам колко струва тяхното спазване, колко време отнема, дали трябва да плащат на специализирани, така да речем, адвокати, счетоводители и други такива неща. Това не засяга по-широките въпроси с върховенство на правото, с, как да кажем, правна или политическа сигурност или несигурност. Т.е. тези големи въпроси, които все пак правят някои места по-рискови, някои по-привлекателни за инвеститори. Добре. Така че това е по отношение на нормативната уредба. Да, България в доста отношения има бързи и не лоши регулации за някои от от най-масовите бизнеси. Първосигнално човек, като прочете така основните ключови акценти от този доклад и заглавията, ако щете, на колегите в различните информационни сайтове, ще си каже... Ние тук сме на водеща позиция, пък всичките ни политици говорят и се атакуват колко ниски са ни инвестициите, как не се развиват чуждестранните инвестиции в България, как не се развива бизнеса както трябва да бъде. Изобщо чуждите инвестиции, ако погледнем показателите, те наистина са ниски. На какво се дължи това? И дадох конкретен пример с оттеглянето на бизнес, конкретен от България, тъй като така излезе в информационното пространство. Сега, бизнесите имат, разбира се, най-различни причини да са някъде. Регулаторната среда, данъците, нормативната уредба, ако щете да е счетоводното законодателство, всичко останало, това е един от факторите, но все пак има и други фактори, дали на дадено място ще е най-добре за твоя бизнес. Така че това, че се представяме добре в някои отношения, например имаме 10% данък върху печалбата и други неща, по които сме доста по-добре, не е достатъчно. Както каза, необходимо, но не е достатъчно условие. Да. А по отношение, пак да се върнем и към данъците, и към процедурите, и публичните услуги. Да, в България много от нещата може да направите онлайн, да речем в данъчната администрация. Много от нещата се проверяват онлайн, плащат онлайн, отчитат онлайн. Много от нещата са наистина подобрени, в митниците също има много електронни услуги,
Обаче от другата страна на везната, пак казвам, това, което един потенциален инвеститор ще прочете, да речем, скандали с някакви бизнеси, които са откраднати от други, как, да речем, акционери в една компания се съдят и използват връзките си в съдебната система и примерно прокуратурата, всеки за да надделее на другия и как няма в крайна сметка справедливи решения години наред. Тоест, това е другата страна, която тя не може да бъде измерена в такъв индекс. Тя не е обект на измерването на доклада на Световната банка. И за това има, пак казвам, различни фактори за това да се вземе едно решение къде да се инвестира. Още повече в някои отношения ние имаме доста рестриктивни изисквания, например в областта на конкуренцията и конкурентното право. Доста от практиките, които са абсолютно разрешени и са окей в други европейски страни, впрочем това е конкурентното право е най-общо казано европейско право, би трябвало да се спазват сходни правила. В България доста от тези практики, които са абсолютно законни и приети от години, наред се правят в други страни, тук се наказва, да речем, от Комисията за защита на конкуренцията и се смята, че нали, не трябва да бъдат разрешавани. Така че има доста и нюанси в тези неща и затова и не сме, и както се казва, не сме на съвсем на първо място, но пак казвам, смисълът на индекса не е резултата. Смисъл е да погледнем какво има в индекса, да видим какви регулации, какви забрани, какви процедури имаме, къде сме и там, където най-много изоставаме, да си зададем въпроса, ако други 10 страни могат да го правят много по-бързо и по-добре, защо и ние не сме там? Какво трябва да направим, за да се промени и да имаме най-бързата процедура. Аз ще дам няколко примера. Помните, не много отдавна България се издаваха ни удостоверения за липса на данъчни задължения, чакаш ги 10 дни, нали, ходиш първо на опашка, за да подадеш заявление, плащаш такса, след това чакаш някакви дни, след това пак ходиш, ако пък има някакво задължение, още един път чакаш. Всичко това, нали, в някакъв смисъл вече е заменено. И всъщност тази информация така ли не, че съществува в регистрите и се ползва служебно. Ето такива стъпки, които обаче преди 10 години ми се струваха някакси немислими. Всички казаха ми, то така се прави, няма как да е иначе. Да си извадиш от такова удостоверение под начина, по който вие казвате по лесния начин, пак трябва да имаш електронен подпис, ако не се лъжи, или някаква друга допълнителна... По-скоро е друго. В много случаи не се изисква. Защото имаше много ситуации... А искате да кажете, че изобщо не изискват. Разбрах. Тоест, дадена администрация служебно си го проверява това нещо и вече, ако разбира се, имате, тя ви нотифицира и ви казва, имате проблем, вие дължите пари. Но това е просто пример за това как много дълги години администрацията е правила едни неща по даден начин, с едни процедури, с един вид тежест върху бизнеса. В един момент, ако се разгледа как се случва в страни като Естония, или ако щете, дори Португалия, Унгария и така нататък, и всъщност може да се вземе добър пример и да се направи такава реформа и в България. И това са десетки такива малки, да ги наречем, примерчета, които обаче в съвкупност всъщност променят и облегчават дейността на бизнеса и разбира се на всеки отделен граждан. И от друга страна, като се заговорихме малко по-философски, нали, представете си колко хора в адвокатски кантори, в счетоводни отдели и всякакви други администрация се занимават, за да обслужват тези процедурни административни процеси. Ако тези процеси се улеснят, тези хора ще имат цялото, така да се каже, свободно време, което ще се освободи от тези, да ги наречем, глупости, да се занимават с нещо наистина продуктивно в бизнеса. Добре, господин Богданов, хубаво е, че все пак общия извод, до който стигаме, че се променяме с годините и улесняваме някои от процедурите, вървим в някаква добра посока. И когато коментираме обаче подобни доклади, е хубаво да знаем тези доклади какво конкретно взимат предвид. Защото следващия ни разговор, например, ще бъде с изпълнителния директор на Сдружението за модерна търговия Николай Вълканов, за това как се подготвят веригите за приемането на еврото и доколкото разбирам има тревоги по отношение на това, че политическата нестабилност не дава предвидимост за сроковете, за да се подготвят и различните търговски обекти. Доколко важна е според вас политическата стабилност за икономиката? Всички казват, че в момента икономиката ни върви добре. До кога обаче, ако продължим в тази спирала от избори и служебни кабинети? Финалният ми въпрос към вас.
обаче не означава отлично. Това, че не идва някаква, нали, някакви тежки кризи и шокове е факт, но България, все пак да напомним, ние сме на дъното в Европейския съюз и ние имаме нужда от бърз растеж, от много инвестиции, ние имаме най-общо нужда от промяна и действия. Ако просто ми чакаме, да, ще има някакъв минимален растеж, проценти половина два, но нищо повече. Така че политическата стабилност не е сама по себе си, а по-скоро нещата, които зависят от държавата, да бъдат направени. Да имаме фискална рамка, бюджет за следващата година, прогноза за следващите две години, яснота какво става с еврото, яснота какво става с оперативните програми, плана за възстановяване, къде ще се инвестира в инфраструктура, кога. Всичките тези неща изискват някакъв вид разрешение на политическата криза. Аз ви благодаря за този разговор и ви така отправям покана още от сега да дойдете в студиото. Ще бъде много по-приятно и леко за комуникация, защото в края на октомври надявам се служебния кабинет да представи рамка, финансова, бюджет за до година. Отделно от това говорихме наскоро, че дупката в бюджета се увеличава и че тя ще бъде балансирана, компенсирана, запушена, иначе казано, с част от заложените капиталови разходи, за да държим дефицита до тези 3% по изискване за влизане в еврозоната. Немалко теми ще се натрупат. Убедена съм, че и след 27 октомври ще имаме и заявките вече за финансовата политика на формациите в 51-я парламент, така че ще ви очаквам да знаете. До скоро! До скоро!